Здрасти, брат! Нека да си го кажем, да скролваш в Инстаграм може да е много депресиращо. Толкова щастливи и перфектни хора набиват ти филма, че нищо в смръдливия ти живот не е наред, нали? Най-отдадените пишман инфлуенсъри оформиха образа на Инстаграм и го превърнаха в паралелната реалност, от която никой, повтарям, никой не е имал нужда. Днес ще се опитам да обясня как социалните мрежи и особено Инстаграм може да ни направи мозъка на пастет и да ни набие много неприятни филми, ако не внимаваме. Радвам се, че моите приятели от Heineken със своята свежа Heineken Silver застават зад моя труп и бих казал, че концепцията им за живота напълно се припокрива с моята. И бирата и аз не се вземаме на сериозно, нито парадираме, че сме голямата работа. А на мен ми е много важно да се събирам с хора или бири, които са автентични. Heineken Silver е перфектна за всеки сезон, перфектна за плаж или парк, или още по-перфектна за планина. А за разлика от другите бири, отлежава на минус 1 градуса и това я прави лека и освежаваща. Видиш ли, инфлуенсърите и контент креаторите имаме автентични и истински моменти в живота и при мен поне Heineken Silver често присъства в тях. Extra fresh for real. Виж колко мъдро го е казал лирическия герой. Нещо, което много креатори забравят е, че животът е перфектен точно когато не е перфектен или лъскав. И това, което ни се случва тук и сега, е много по-важно от това какво публикуваме в мрежите. Повечето животи на хората и особено Instagram мацките, обладани от желание за лайкове и последователи, представлява често ето това. Да ги снимат от една перспектива и в една реалност, а всъщност всичко около тях да е коренно различно. Всеки несъзнателно оформя кадъра така, че да го представи винаги в най-добрата светлина. Аз винаги съм се старал да се придържам към автентичност и разликата между това, което заснемам и това, което е наистина, се старая да е минимална. Искаме или не, част от играта, наречена социални мрежи, е всеки човек да се стреми да излиза на снимката или видеото по-добре от това, което е по принцип. А сега малко повече по темата и защо, ако не внимаваме, Инстаграм може тотално да измени представите ни за живот. Изследване, проведено от Royal Society Public Health, проверило въздействието на социалните мрежи върху 1500 участници. Установили, че прекомерната употреба на 4 от 5 била свързана с ментални проблеми. Това са Twitter, Facebook, Snapchat и Instagram. TikTok дори не е в графата. Там проблемите, които развиваш, ще не са само на ментално, те са на метафизично ниво. Единствено YouTube бил определен за до някъде полезен. Естествено зависи какво консумираш и в него. Сега, че гледате клип в канала Чефо, че не говори добре за вас, не говори. Ама всеки сам си преценява, нали знаете? А изследването подредило социалните мрежи така. Най-малко вреден бил Twitter, после Facebook, после Snapchat и накрая, о боже мой, Instagram. Ето го и въпросът, който изниква. Защо? Защо това е Instagram? Най-просто обяснено, нашият мозък постоянно проверява къде стоим в социалната йерархия. Искаме или не искаме, ние винаги се сравняваме с околните. Независимо дали си в нощен клуб, училище или работно място, отгоре на пирамидата винаги са най-богатите, най-успешните и най-мощните. Ние чисто инстинктивно се подреждаме в тази пирамида и си казваме, аз съм по-нагоре от тоя, той е по-надолу от мен и така нататък. И тук идва големият проблем. Да кажем, че повечето от нас сме някъде по средата на пирамидата. Инстаграм може да ни внуши, че сме далеч по-надолу и че конкуренцията нагоре към върха е твърде голяма. Инстаграм ни казва, че всички са популярни, всички са богати, всички са уникални, всички са щастливи. Ако всеки ден стоиш с часове на фида си, мозъкът ти просто не възприема настоящата ти среда такава каквато е. Той те лъжи, че всички тези хора, които виждаш на фида си, всъщност са около теб в реалния живот. И започва да гледа техните животи, като ги сравнява с твоя собствен. Благодарение на всички перфектни ъгли за снимане, светлини, ефекти, фотошоп и други простоти, мозъкът ти накрая е убеден, че всички хора са по-красиви от теб. С много време в Инстаграм ти не се приемаш дори за средняк. Ти започваш да си мислиш, че си тотален неудачник, лузър и аутсайдер. А ти най-вероятно далеч не си. Чувстваш се на дъното на пирамидата на социалната йерархия. Глей, моля те всички, какъв як живот живеят, а ти си сам свит със своя нещастен такъв. Пичо, имам добра вест. Хубавото е, че най-вероятно нищо от това не е вярно и вие не сте чак такива загубеняци. Просто трябва да спрете състезанието с въображаеми хора. Разгледайте го по този начин. Всеки път, когато качиш снимка, ти създаваш някаква персона. То е малко като даже като компютърна игра. Все едно развиваш някакъв герой с статистик. Качваш снимка пред Александър Невски, расте ти задоволството. Изтриваш снимка, на която си грозен, расте ти красотата. Шерваш глупаво меме, расте ти линия на хумора. Винаги се стараеш да развиваш своя герой в социалните мрежи. Ти извършваш всички тези действия, защото искаш тази твоя персона да бъде видяна по определен начин. Не ме разбирайте погрешно, няма проблем да се създава такава личност. Проблемът идва, когато се привържеш прекалено много към нея. Тоест, когато погледнеш Facebook профила си или Instagram профила си и кажеш,
това съм аз. И когато това се случи, ти започваш да пазиш тази персона. Всяка снимка трябва да е достатъчно добра. Всяко описание на снимката винаги трябва да бъде ултра оригинално. Тази конструирана идентичност не е това, което си ти. Да, сигурно ти написа това описание, но най-вероятно не винаги си толкова умен. Тези моменти са просто част от живота ти, карайки те да изглеждаш по определен начин. И въпреки, че ти си умираш за допамина, който получаваш от валидацията с лайкчета и коментари, те всъщност не те правят щастлив. Колкото повече ти пука за лайковете, толкова повече ще си нещастен. Сега ще ви опиша недостатъците на това да публикуваш всичко навсякъде и постоянно. Първо, иска се ужасно много време, за да развиеш такава виртуална самоличност. Казвам ви го от личен опит, няма какво да се правя тук на някакъв различен от стадото. Буквално часове отиват в това да намислиш къде да се снимаш, ма какъв филтър да бацнеш, как да се облечеш, кога светлината ще е еди как си, после пък кога да публикуваш. Кои хаштагове да ползваш, как да си ангажираш аудиторията. Това е за хората без цици, разбира се. За хората с цици, например, е ултра лесно, просто качваш цици и си готов. На второ място, жертваш си част от преживяването за промотирането на тази идентичност. Това е сигурно. Отивам на яко място и не му се наслаждавам, а почвам да мисля от какъв ъгъл да приклекта, че да стане яка снимка. Имало е толкова много снимки, които за да станат съм се нервил поне едно половин час. Ба пък, сега, нали, това ми е работата. До някъде оправдан. Даваш си щастието към масите хора, а не го преживяваш натурално за себе си. Случвало ли ви се някога да сте нещастни, защото нямате достатъчно лайкове? Ето това е точно това. Щастието ти да зависи от някой друг. Тази зависимост към реакцията на други, особено непознати, е класически път към нещастието. Има хора, които прекарват целите си животи в желание да угодят на някого. А не трябва. Създаването на идентичност. И тук е много важно да се натърти. Това те лимитира. Защото ти винаги трябва да бъдеш по определен начин. Например, позитивен и щастлив. Здравейте, милички, как спахте? Пожелавам ви усмихнат ден. Други пък трябва винаги да поддържат образа на бесни и мразещи. Затова ли умряха Ботев и Левски? Да възродим България! Предатели! Еничари! Накол! Всеки си избира някаква персона и гледа да я развива. Тази идентичност обаче те заключва накрая. Тя определя не само какво ще споделиш в мрежите, а въобще как ще се държиш и в живота. Забравяш, че имаш избор. Това не важи само за Instagram, важи за всички мрежи, включително за нас, ютуберите. Много е опасно да попаднеш в тази клопка и аз всячески се опитвам да го избегна. Ето защо можем наистина да обобщим, че Instagram може тотално да ти изкриви живота. Усилието, което полагаш да изглеждаш по определен начин, хаби времето, енергията ти, а даже и за десерт накрая може и да си нещастен. Според мен трябва да овладеем желанието да бъдем видяни и осъдени по определен начин. Ай, както казва Хайнекен Силвър, по-добре истински, отколкото перфектни. Здраве! Също не се вманячавайте с това колко хора ви следват или не. Преди си мислих, че като имам 50 000 сабскрайбъри, ще съм ужасно щастлив. Направи! Само след 2 дни исках още. После са 100 000. Направи ги. След 2 дни исках още. Това число, което имаш в съзнанието си, било то за сабскрайбъри, последователи или нещо друго, никога няма да те направи щастлив. Това е просто някаква статистика на някакви хора, които са цъкнали даден бутон. Не е измерване на твоята стойност. В този ред на мисли, аре един абонамент за канала ми и от вас да мине една камбанка. Нали, мерси. По-добре да не ви харесват за това, което сте, отколкото да ви харесват за това, което не сте. На здраве! Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия актив. Ай, чао!